Силата на молитвата е един от най-дълбоките и мистични феномени, които съпътстват човечеството от зората на неговото съществуване, пресичайки границите на религията, философията и съвременната психология. Тя не е просто механично изричане на думи, а жив пулсиращ механизъм за вътрешна трансформация и най-прекият път за изграждане на лична и интимна връзка с Бога. В забързания ритъм на модерния свят, където вниманието ни е постоянно разпокъсано от външни дразнители, отделянето на време за молитва се превръща в акт на духовно оцеляване. Това е времето, в което спираме шума на света, за да чуем гласа на своята душа. Когато съзнателно избираме да притихнем, ние изграждаме невидима нишка с Божественото, която ни храни с енергия, смисъл и покой. Молитвата е нашият духовен дъх, без нея душата започва да линее, задушена от материалните грижи и ежедневния стрес. В основата на всяка истинска молитва стои смирението. Да бъдеш смирен не означава да бъдеш слаб, а да признаеш с достоинство, че не си самодостатъчен и че над твоето его съществува един съвършен космически ред и безкрайна любов. Смирението е ключът, който отключва небесните порти. То е състоянието, в което предаваме контрола и се доверяваме на висшия промисъл. Научно погледнато, това състояние на молитвено съзерцание функционира като форма на дълбока невропластичност. Редовната молитва буквално пренастройва мозъка ни, намалява нивата на кортизола и активира центровете на състраданието и мира. Тя променя нашата вътрешна честота. Вместо да излъчваме дефицит и страх, ние започваме да резонираме с вълната на благодатта. Молитвата притежава силата да превръща хаоса в подреденост, болестта в изцеление и отчаянието в непоколебима надежда. Защото тя променя първо този, който се моли, а след това и целия свят около него. Когато човек пристъпи към това свещено общуване, той преминава през различни духовни състояния. Всичко започва с благодарността, признаването на малките и големи чудеса, които често приемаме за даденост. Благодаря ти за този нов ден и за въздуха, който дишам. Благодаря ти за хляба на трапезата ми, за покрива над главата ми и за хората, които ме обичат. Благодаря ти дори за трудностите, защото те са моите най-големи учители. Изпълни сърцето ми с признателност, за да виждам светлината във всяко изпитание. Този дух на благодарност ни подготвя за пречистването, момента, в който сваляме маските и признаваме своите грешки. Признавам пред теб и пред своята съвест, че сгреших. Прости ми за моментите на гняв, за гордостта, която ме е заслепявала, и за липсата на любов към ближния. Изчисти душата ми от вината и ми дай сили да поправя стореното, за да продължа напред с чисто сърце. След като се пречистим, ние намираме правото да поискаме подкрепа за своите нужди, знаейки, че сме чути. Моля те, дай ми сили да премина през това изпитание. Просветли ума ми, за да взема правилното решение, и закриляй моите близки. Нека твоята воля бъде над моите желания, защото ти знаеш най-добре пътя на моето израстване. В най-високата си точка молитвата се превръща в тихо съзерцание, където думите изчезват и остава само присъствието. Тук съм. Утихвам и оставям на страна всички грижи. В тази свещена тишина търся само твоето присъствие. Не искам нищо друго, освен да бъда едно с източника на живота. Покой, светлина, любов. В заключение на това духовно пътуване, нека се съединим в една обща цялостна молитва за нашето духовно израстване. Всемогъщи Боже, източнико на всяка светлина и живот, заставам пред Теб със смирено сърце и преклонена глава. Благодаря Ти за дара на битието и за Твоята безкрайна милост, която ме обгръща във всеки миг. Моля Те, пребивавай в мен и ме води по пътеките на правдата. Дай ми мъдрост да различавам истината от илюзията и сила да нося своя кръст с достоинство и радост. Научи ме да обичам така, както Ти обичаш, без условия и без граници. Прости ми слабостите и ми помогни да виждам Твоя образ във всеки човек, когото срещам. Нека моите думи бъдат балсам, а моите дела прослава на Твоето име. Изпълни сърцето ми с Твоя мир, който превъзхожда всеки разум, и ме направи инструмент на Твоята воля на земята. Нека Твоята светлина озарява пътя ми сега и вовеки. Амин. Благодаря ви, че бяхте с нашия YouTube канал. Ако това видео е докоснало душата ви и ви е било полезно, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и коментирайте под видеото каква да бъде следващата тема за нашето общо духовно израстване. Вашето мнение е важно за нас по пътя към поосъзнат и светъл живот.